Здравейте! Току-що свърши първия Министерски съвет на новото правителство. И мога да кажа, че разисквахме доста важни и неотложни въпроси, които са на дневен ред. Първата ни тема беше във връзка с наводненията, които се случват. Още утре ще поканим областните управители на три общини, на Смолян, на Благоевград и на Кърджали, да ни дадат точна и ясна представа за всичките щети, които са се случили, и да направим план за най-бързата помощ, която може да им се даде, за да може пострадалите от наводнението хора да бъдат, държавата да се погрижи. Така че това беше точка номер едно. Втората тема, която обсъдихме, е, че в най-спешен порядък трябва да обсъдим предложението за покачване на цените на тока и на водата и на газта от КЕВР. До утре сме си дали 24 часа да направим анализ какво точно е тяхното предложение, защо точно сега се случи точно на първия ден на правителството, и да вземем ясни и конкретни мерки да избегнем това, което за нас изглежда като сравнително голямо увеличение на цената, след като ние самите заявихме, че това ни е пръв приоритет да не се случва. Така че този анализ ще бъде направен за 24 часа. Отделно третата тема е фокуса върху зеления сертификат, администрацията и вакцинациите. Ще направим до четвъртък анализ, правен анализ, точно как да въведем подобна мярка, и както аз обещах, първата стъпка ще бъде на ниво Министерски съвет, а след това ще погледнем и как този пример може да бъде разпространен из цялата държавна администрация. Тук въпросът е да го направим максимално ефективно в рамките на закона, така че резултатите да бъдат реални и позитивни, а не да влезем в юридически спорове. За първи ден това мога да докладвам на българската общественост. Благодаря. Може ли въпрос сега да зададе? Разбира се. Може ли микрофона, колеги? Господин Петков, здравейте отново. Здравейте. Не споменахте петата точка. Кой ще ходи в Брюксел на Европейския съвет? Президентът Радев или вие? И пояснете, казахте, че ще надградите позицията за Македония. Какво имате предвид, защото ви таят подозрение, че давате заден и България отстъпва? И втори въпрос само да добавя, за да не питам пак. Днес външните министри на Европа взеха единодушно решение за санкции срещу Русия, ако Путин инвазира отново в Украина. Санкциите са съгласувани с Съединените американски щати. Каква е нашата позиция? Благодаря ви. Беновска, YouTube канал. Да, благодаря. По първия въпрос, в момента с съществуващите кризи, с наводнението, с факта, че още нито един заместник министър не е назначен, с факта, че комисията КЕВР се има заседание утре, и факта, че още нищо не сме направили по вакцинацията, аз лично предпочитам моята първа поява в Брюксел да не бъде тази седмица, защото просто приоритизирам реалните проблеми, които трябва да решим днес. Някои хора казваха, че може би ще имаме 100 дни така по-спокойно време. Не, оказва се, че имаме един след обяд и една вечер с нощи. Така че от тази гледна точка президента Радев ще отиде в Брюксел. По втория въпрос... Македонската позиция. Да, мога да кажа, че вчера получих обаждане от господин Заев да ме поздрави за позицията, и обсъдихме, че идеята за работните групи, която говорихме и по време на кампанията, ще бъде структурирана в най-къс срок. Надявам се в началото на януари да започнем да имаме ясен план кои са работните групи, включително това, което говорихме тази сутрин,
да включва култура, да включва инфраструктура и да включва икономика като допълнение на тази за историята и да направим план за действие още през ранния януари тези работни групи да имат реални резултати, които те трябва да дадат с идея да напреднем преговорите в по-оперативен план. Нали, двамата заявихме, че и при него има промяна, както знаете, в събитията. Той самия очаква, че ще има най-вероятно нов министър-председател в началото на следващата година, което ще даде и добрия общ старт, който може да започнем. Така че надграждането е много ясно, обективно и структурирано и ще бъде въпрос на реална работа, а не на изказвания и така политически лозунги. За Русия? За Русия не съм се запознал с днешното събитие, но аз съм заявил, че нашата роля в България трябва да е много конструктивна в съюзите Европейския съюз и НАТО, така че след като се запознае точно с позицията, не съм имал преди това, ние ще вземем, разбира се, позицията, която така, от една страна обслужва най-добре българските интереси, но от друга страна е в синхрон с тази на Европейския съюз. Здравейте, господин Петков, да ви върна отново на темата с енергетиката. Освен, че КЕВР прогнозира вдигане на цените на тока и парното за бита, днес, доколкото разбираме, бизнесът е изпратил писмо до Министерски съвет, с което иска увеличаване на компенсациите до 270 лева, плюс те да продължат, докато все още са толкова високи цените на тока. Запознахте ли се с това предложение и въобще ще продължат ли компенсациите за бизнеса и къде ще търсите баланса в овладяването на енергийната криза? Първият приоритет, според мен, в първите ни стъпки е трябва да направим бърз анализ на реалните разходи. Да се направи бърз анализ за външните така, поръчки и разходи в енергийната система, преди да почнем да даваме ясни идеи какви пари ще преразпределяме, защото, както ясно споделих и миналия път, държавата е само един преразпределител на средства. А от тази гледна точка бизнеса ни е основен приоритет да бъде конкурентоспособен и да има достъп до добри нива, но по-важното от директните субсидии е да видим реалните, дали не може наистина да намалим отчасти цената на тока през по-добър контрол върху разходната част в системата. Така че повече от това до този момент не мога да кажа. Господин Петков, относно зеления сертификат, анонсирахте, че такъв ще стане задължителен и за министерствата. Ще бъде обязателен само за администрацията ли? И това значи, че хора, които нямат такъв сертификат, имат работа да дават документи, да кажем и тем подобни, няма да могат да влязат в тези министерства. Ами ние това решихме днес, че ще направим първо точен анализ, как стои юридическата страна на този въпрос. След това ясно заявихме, че ще трябва да има достъп на гражданите, които не са вакцинирани до обслужването на тези министерства. И след това на базата на всичките тези анализи ще решим каква е точната форма. Но всички се обединихме около факта, че държавната администрация трябва да бъде под абсолютно същия аршин, както и налаганията за зелен сертификат върху бизнеса. Това разграничаване трябва да изчезне в най-бърз порядък. Ако искаме това да стане обща цел за повишаване на нивото на вакцинация, ние трябва да започнем от самите нас. Вкратце се да успоким тези, които не са вакцинирани, че все пак ще могат да влизат да се свършат работа в институцията. Да, това е факт. Държавната администрация трябва да обслужва своите клиенти и това не може да бъде на база кой има зелен сертификат и кой не, но на хората, които работят в държавната администрация, трябва да станат пример, че са солидарни и с бизнеса, който те обслужват, но най-вече да качим нивото на вакцинация в България. Това не може да продължава от тук нататък по този начин. В момента сме наистина, както казах и вчера, след Таджикистан и след Пакистан и след Руанда, средното ниво на вакцинация в Европейския съюз е 70%. Просто не виждам причина, защо ние да не се стремим към това средно ниво.
тази връзка, дали бихте препоръчали на председателя на българския парламент да въведе същата мярка и там беше отхвърлена наскоро? Ами то не беше отхвърлено. Там отхвърлянето, доколкото си спомням, беше на базата на дискусията за дистанционна работа и се беше вметнала тази точка. А доколкото знам, самите партии в парламента вече са внесли, една от тях вече внесла точка по този въпрос в Народното събрание и ще бъде разглеждана, мисля, че следващата седмица. Добър ден. Десислава Ризова, BTV. Казахте, че точно последните 24 часа, когато е встъпил в длъжност новото правителство, е обявено увеличението на цените на тока, водата и газ. И съзирате ли умисъл или е просто съвпадение? Това е първи въпрос. И втори въпрос. Имате ли намерение да внасяте някакви допълнителни мерки по закона за извънредното положение, някакви законодателни промени? Как ще управлявате извънредното положение, свързано с COVID-кризата? Благодаря. Да, сега първо трябва да направим анализа. Както знаете, днес е първият работен ден на всички министри, но както казах, още в четвъртък очаквам първите доклади обратно по тази тема от министъра на здравеопазването. В момента нямаме точна мярка за първи ден, но съвсем ясно ще кажа, че това ни е огромен приоритет. Съвпадението с увеличаването на цената? Ами, наистина ме изненада, че точно когато така се заклех вчера като министър-председател, новините вечерта бяха с това повишение на цените, но ние сме тук да се справяме с проблемите. Благодаря.